Хора, нещо бакна и ме изкара от Бростърс. Нали сме Даймонд? Кажи. Yes! Хора, станахме Даймонд. Девет хора ще играм на Brawl Stars, както виждате. И нека да започваме. Хора, това ми е първото видео след класик евента, който започвам преди няколко дена. И много се радвам. Сутринта бях завършил малко такива стар токена. Вчера отворих мегабокс пак и първия. И ми се паднаха много яки неща, като ето този скин. Този скин ми се падна. Също имаме този на Dynamite. Не този. Този. Също имам Player Icon. Само да е колко. Да, той само на макси. Пинчета имам. Само да видя къде сте на боксовете. Не съм това. Тук не са на героите, имам две пинчета на боксове, които ще ги видите в игра. И нека да започнем. Първо ще играм на Bounty, Turple, Ruins. Ще играм с Лео, аз нямам. Леко, например сега нещо. Знам, просто в нормален нямам скъл. Time to brawl. Don't make me get Nita. Hey Nita, check me out. На 297 кръв. Ще има мулт. Какво е? Сега някоя годинка ще даде, нали? Не, ти трябва има една звезда им трябва. Хора, ще първата игра и победа. Айде, ще играм на ран. Да мога да стана Diamond вече. Моето любимо ниво. Но между другото, в началото имах един хайпечаржен герой, беше след това Спайк, Пайпър и Едгар. И ако добре. Тук Пайпър с Пайпър тук ги кърта, ама нямам никакъв хубав скин. Защото аз имам блинкден при това много, но искам да купа ати на Пайпър с 5000 блинк. И не ми се дадат 200 годинки. Bless your heart. Kiss my wrist. Stick a fork in me. I'm done. Не си. Абе, другата съм и не толкова. Те са ги били гръм. 131 точки. Скоро много се приближавам до мастерито на Пайпър. Тук съм близо до Голд 1 на Пайпър. Ход поте. Оу, това ниво го знам. Тук
Дали ще е добра Шейли? Само да видя. То няма спайк, добре, значи аз ще... Едгар, Едгар, моля те вземи Едгар. Йес! Това е добро трио. О, да, забравих, че съм си скрил ранкът. Cheater! Back on the grind. Не на половината го направихме близо. Ни бе! Репка ни! Айде хора, победа! Ей! Ако победа още да даде още 131, ще мога да имам точно 400. Точно там 4400. Между хора, миналия сезон бех много близо, печелих митикъл или майтикъл, някой му викат. И буквално просто не спирах да говоря и се върнах в началото. И това просто център, стаж, стейдж. Да, стейдж. Шелкото. Хора, пишете в коментарите дали имате Бери или дали имате Squad Busters. Шели, защото има някои, които почнаха след евента и някои я нямат. Да, има златния скин на Тарганек е добър. То не значи, че е добра, да е просто казвам. Ако кълбу е Макс левел ще. Макс. Легай бе. Бизон. Давайте. Let's go get him. Моля, ако не мисля, че ще победим. Добре пак. Това е още ако победим 2 игри. Мисля, че ще мога да взема Даймонд. Мога се пеналти кик. Оу, това ниво. Така. Той вече е тос, но то ще му препоръча. Или даме да... Крол. Вече не трябва да предлагаме хората герои. От кабибито съч е добър. Ой, те има този скин. Да не стои това, защото не какъв ботове.
Опа. Не буду ставати, мисля, съм супер. Браво. Ако той има крос, добре, Брок, ставайте. Той има бробаски на той, я знам. Просто съм заблокирал съм. Шестък минути не да. Не. Браво. Не. Ура! А то знаеш, вот там никой не пази, вот фонарите са. Аз мисля, че аз да ходя да ги таковам, те нашите не пазят. Те всички дойдоха при мен. И видях, че я да справя пак. Да, чита фонарите. Кой е това? Знам, че не е добра, макар. Да. Hot sugar and spice. Капа толкова трепаха бе. Kiss my grits. Да, цялото име от панарите. Ето интернет бе. Бррр. Да, там. Че бомбата. Хора, защо винаги да влиза за нещо и винаги го губа? Защо? Аз съм направил така нещо Brawl Stars. Да им сера устата, да им сера. Има като моите хайпечажните герои. Същите. Да, като нас. Те са до... А, не. Давай, тият кърци. Но са почти като нас. Ето и тая, нали? Хората ни копират за всичко. Добре.
Никъде не иде. Да сте посмеят. Добре, да не разберете. Това ще бъде добро. Ще има хайпер. Давай тут. Не. Да, това е отборно. This ain't my first rodeo. Хора, дано стане. Дано се, моля. Кой ни тук? Хайсток и това бива. Тук съм след гърка. Някой... Той е бас. Да, точно. Добре, Тима ни е добре. Може и Ерико, ако имаше хайпер, ще бъде много яко. И аз не съм съдил скино. Can't believe I have to do this. I'm lagging. So much tryharding. Да бе, кога, лонастре? Кога, Can't believe I бе? have to do this. Ще духме се работи. Да, давай, уж. Дай го. Пукни. Лети. Давай, защо? Що? Да, сега да имаш, ма. Книга ти напукни. Whatever. I'm lagging. Wow, you are so awesome. Да, никой не ми помага, поне ви пазят. Той заради мен аз стоих да се бия на защити. И те си виновни нашите панарите. Седа ниво, където не мога. Да, защо е? Защо? Винаги ми даш ниво, което аз не искам. Защо е така панарска просто? Абе, да ти се ростата. Тук мръс. Хора, нещо бакна и ме изкара от Бростърс. Нали сме Даймонд? Кажи. Yes! Хора, станахме Даймонд. И хора, мисля това да е края на видеото. Благодаря ви, че гледахте и чао!